Проблемите, които бяха свързани с, нека да го кажем, неправилното бюджетиране, вече са решени. Имаме бюджет, който е адекватен с 3% дефицит, запазени и надградени социални плащания и без увеличение на данъчната тежест. Нещо повече, новите ръководства на НАП и Митници за последните малко под 60 дни успяха да съберат около 2 милиарда лева повече приходи, отколкото държавата направи разходи. Ние заварихме хазната на дефицит от 1 милиард и 200 милиона, в момента хазната е на плюс, на излишък от 500 милиона. И това показва, че всъщност тези средства винаги са били там, въпросът било да се съберат данъците. Що се отнася до плана за възстановяване и устойчивост? Една голяма част от законите вече бяха приети от парламента. Част от законите са приети на първо четене, чакат второ четене. И част от законите, които не бяха даже разработени като закона за енергетиката, са разработени и качени за обществено обсъждане с идеята да влязат в началото на септември в парламента. Целта, която сме си поставили заедно с ръководството на парламента, е до края на септември всички закони по плана за възстановяване и устойчиво, свързани с второ плащане, да бъдат приети. Освен това, в ускорени срокове работим с останалите мерки, които не са законодателни, така че всички, или бих казал почти всички, също да са готови до края на септември.